Здравейте хора, исках само да кажа защо не съм публикувала в последната седмица. Има малка промяна в плана. Реших, че повече няма да публикувам всеки ден, защото е много изтощително. Не знам как го правят всичките ютубъри. Отгоре на това имам и работа, и други ангажименти, така че действително това беше доста амбициозно. Според мен обаче се справих добре за 45 дена, месец и половина. Така че от сега нататък просто ще пускам може би по 2-3 видеа на седмица. И се надявам все пак да останете с мен. Причината е най-вече за да не се изтощавам и другата е, надявам се, качеството да стане по-добро, защото ще имам повече време да репетирам, може би да мисля и за това как заснемам видеото и така нататък. И се надявам по този начин някои от сонетите да останат и с мен в края на този проект. В момента не помня, помня тези, които съм знала и преди да започна проекта. Те са няколко само от този брой на 45, които изпълних до сега, така че се надявам това по-нарядко публикуване да помогне и с това някои от тези сонети, които ми направят впечатление, да останат с мен след края на проекта. Надявам се все още да продължавате да гледате моите видеа и ще се видим, когато публикувам следващото. Hello everyone! I just did some yoga and I feel fresh as a cucumber. I just wanted to jump on here and say that there's a change in plans. I'm not going to post a video every day anymore since last week. I was a bit ill, and also there's 2 points really to that. One of them is I don't want to burn out, and I think I was reaching that point. The other one was I think the sonnets and performances will benefit from having a bit more time to rehearse them. At the moment I'm previously, up until last week I was churning out a sonnet every day and sort of didn't feel like I was getting too much out of the whole exercise. So I think I'll have more time to rehearse them and the performances will be a bit more valuable if I do 2-3 a week, let's say. And equally I think I'll be able to take a bit more out of this whole experience. At the moment I can't really recite the last, 10 sonnets, or let alone the first 10. So I really want to finish off this experience with at least a few in the bag that I remember that are keen to my heart. So in order to do that, I'll just need to post less frequently. I hope you still stay with me, and I'll see you in the next video whenever that is.